Ива от сутрин до обед. Внимание! Неохраняема зона. Пайсе. Това е най-секси джигъла, който Маги Гигова е успяла да направи в кариерата си на водещ на неохраняема зона. Пайсе. Не, тук има и малко съспенс, както казват някои. Съспенс, да, но ниските много ти отиват. Значи ще се търси в ниския регистр. Вече. Ще те намеря там. Ще ме намерите в ниския регистр. Ще те пипна. О, и тук и там, насякъде ме пипай. Мисля, че вече направихме хит. Ние всъщност искахме да си говорим за един позабравен автор на криминални романи, който беше хит през 60-те, 70-те и 80-те години на 20 век в България, просто защото е написал 400 романа за комисаря Мегре. И по времето на социализма американците не ни бяха братя, но французите не бяха почти братя, т.е. влизаха в френски веднага филми. След руските, значи далечни братовчеди, след руските и италианските, нали, да. Имаше французи. Та тогава гледахме все пак повечко френски филми и превеждаха човека писал 400 романа и 22 тома репортажи и статии, той като Тодор Живков. О, не. Просто неудържим. Само, че за Тодор Живков не съм сигурна дали си ги е писал повече той, докато човек, този... Аз наистина смятам, че тезисите на Тодор Живков 32. Са повече. Добре, 32, но сега да си говорим за Жорж Сименон от гледна точка на това какъв изключителен палавник е бил. Ние обичаме да говорим за еротични преживявания. Да. Не, знаеш, най-интересното е, че нашия въпрос днес във Facebook страницата е как се укротява палавник? И всички си говорят само за майките палавници вкъщи. Ама, просто трябваше да им дадете жокер, един палавник на средна възраст, на който му шарят очите. Трябваше, трябваше. Иначе, да... тук два шамара и край. Докато я укроти Сименон с два шамара. Не, има песнички, картинки, не знам все още какво. Не, шарен кое, но в пълно противоречие с това, което ще си говорим. Именно. А човекът си го е бивало. Той е правил интервю с Фелини и интервюто се е получило като нещо... така много признания. Фелини е разказвал за жените в живота си, а пък и Сименон за да го предразположи е споделял и все пак го е разбил. Защото под заглавието на интервюто било, че е споделил на Фелини как от 13 годишен е броил, имал е 10 000 жени в леглото си, от които са 8 000 проститутки. Ти с това трябваше да почнеш? Еми, нали, не мога да стигна хиляди... до там. Е, Чарли Шин е така по тази стъпка. Ма те са бройка джи и клети. Добре, но това е сериозна гимнастика. Аз това не го наричам даже секс. Той... Това е тежък фитнес на чърша. Всъщност той казва, че се е почувствал истински щастлив, когато е спрял секса и писането. Еми, той си изпустил жестоко. Но това е било някъде на 70. Ма той е играл за рекорди, той човек не е за удоволствие. Абсолютно за рекорди. Между другото, много си е падал по проститутки. И имал и три... През цялото време е бил женен, разбира се, за различни жени. Три броя. Да не коя, си помислите. Колко издържи? Коя... Не, тази Денис има втората му жена, която ме е била асистентка, канадката Денис. Тя просто си личи, че е била жена с психически отклонения по една много проста причина. Тя до такава степен вече си е паднала по неговия начин на живот, че е ходила с него в публичните домове. Тя му е избирала с коя да отида да си легне и е бъбрала весело с момичетата, които не са на смяна, докато той е някъде горе и трупа бройки. Е, тя го води като пуделче, едва ли не. Да, като води на го като пудел. Го води, нямало е против да бъдат двама, трима или повече в леглото, но само с девойки. Mm-hmm. Нали? И което е най-ужасното, но, което... Сега, ето това е жена, която според мен проявява търпимост към мъжа си, докато Майкъл Дъглас Горкия го водиха да се лекува от сексуални пристрастия. Ама това предишната му жена Даяндра, която най-накрая се разведе с него, ама пък си тръгна доста богата след този развод, така че хем много секс, хем много пари се оплаква. Не всичкото отгоре. Да, не мога да разбера какво става. Ама той секс не е с нея, ти пък сега. Ема и с нея. Е и с нея, ама сега ето, човек имаше пристрастяване. Сега и Сименон, и той е пристрастен, ама никой не е знал, че е болест. Той мислял, че е хубаво. Ама жена му даже го насърчавала. Абсолютно го е насърчавала. Да? Което, е, не, тук сега ще разбереш, че не е било чак толкова добре. Как добре. Се отнасяла към дъщеря му, но това при следващото включване. Внимание! Неохраняема зона. Трябваше да има го преведа. Ами нещо... Обикновено превод в ефир на твоя джингъл Пайсе го прави аз. Той звук го чуват само делфините и кучетата. Да. И мъжете са с изострена сексуална чувствителност, може би. А ти така тестваш нашите слушатели? Ами да, ако има някой, на който му пищат ушите, да знае, че е такъв. Тоест, да дойде ли тук сега на булевард Йерусалим, блок 51 вход? А, Виса, той ще даде, ние какво ще го правим. Това ти казвам, че докато ги тестваш хората за сексуална пристрастеност, да, тук виж, но всъщност идеята да си говорим за това е, че известният френски криминалист
Жорж Сименон. Ами да, да, криминален. И да, е бил изключително пристрастен към секса. 10 000 само той и Чарли Шин са правили. Като да, любопитното е, че жена му лично си го е водила в... В бардак, подбира бардак, и да така си му избират. Да. Сега той, разбира се, най-накрая на живота си е написал и интимни мемуари, от което чакай, се знае. А това колко томба е? Ами, не знам, не съм го виждала, вероятно не е превеждано на български, но това е една добра идея, защото сигурно е доста пеприлив текст. Това ще, според мен, ще стане супер хит. Ще стане хит. За разлика от 50 нюанса сиво, най-вероятно става дума за истинска еротика. Тук има много повече от 50 нюанса сиво във всички части на спектъра. Цвят телесен, бе, човек. Няма да е сиво. Вече не се казва цвят телесен. На какъв? Забраниха цвят телесен. Бембян. Не. По политически коректни причини забраниха цвят телесен. Защото, примерно, негърка как щяла да отиде да си купи телесен цвят, който е бежов. Ама ти знаеш, че това е случая на Прея, която играе в Човекоядката. Да. И както знаеш, нейният прекрасен шоколадов цвят и казали, дайте на момичето един чудопогаш, но какъв цвят е лесен. Еми... И тя с 2 тона по-светло краче, отколкото хората очакват. Точно поради тая причина забраниха да се казва телесен цвят. И сега се казва? Ами значи едното е нюд, другото вече е препечен шоколад, ей такива глупости. Ами това голо да ти кажа също според мен е дискриминация. Сексуална. Ама поне отиваш и викаш бело-голо, ако може и така. Или черно-голо. Да, сега и червено има, и жълто. Добре. Знаете, сега си говорим за Жорж Сименон. Да. Еми, произведохме новина и продължаваме да произвеждаме. В своите интимни мемуари той обвинява жена си, тази Денис, която е била толкова съпричастна към сексуалните мъщения, за самоубийството на тяхната дъщеря. Той има трима сина, но е мечтал за дъщеря и кръщава на себе си. Мари Жорж се казва. И тя пък обаче обсебена от баща си. Ревнувала го от работата, да не говорим за проститутките и така нататък, от майка си. И даже когато е била примерно 5-6 годинки, го издрънчила да й купи годежен пръстен. И и непрекъснато го е разширявала и го е носила през целия си живот, защото тя е била сигурна, че е сгодена за баща си. Според мен в Жорж Сименон имало някаква магия много по отношение на жените. Да, също. И всички жени по някакъв странен начин са го харесвали, въпреки че той си определен грузник. Може би с талант. Да, грузник с талант. Да, грузник с талант, вероятно с обаяние, но жена му вече съвсем изперквайки, правила следните ужасни неща. Нощно време отивала при дъщеря си в детската й стая и в пълни подробности разказвала какво правили тя, баща и проститутките. А пък това може да си представиш колко ужасно за психиката на едно дете. Само французите могат да изкриват до там. Пищяло, бягало в градината, даже веднъж през зимата дай избягало. Дай се спасти някои от тези неща и кажи какво се случва накрая. Тя написва своята биография, която се казва Птичка за котка. Нали? И 2 месеца след това се самоубива, защото сама е пожелала едва ли не терапевтично да напише биографията си и същевременно това, което се развихря, защото той е изключително популярен във Франция, това, което се развихря и жълтата преса и слуховете и какво ли не около нея, я довежда до това, че се застрелва. От този ден нататък Сименон престава да пише. И казва, че започва да се чувства истински щастлив. Че не може да направи нито една история да напише. Жени се, развежда се, разбира се, с Денис, която отива в психиатрична клиника. И не успява да напише нито една история и се жени за една изключително безлична жена, която остава с него до края на живота му. А той и никакъв секс. Никакъв секс. Така не, ли? Спира секса и писането. И му става хубаво. Да, и смята, че това са демоните на младостта му. И му става хубаво, започва да си живее като един кротък френски пенсионер. Само във Франция може да се роди подобна история. За рекламите след това продължаваме с ведри светски новини. Той ще дал в ефира на Радио FM Plus и сега бързи светски новини. Както се казва, както Магдалена Гигова им казва, дребнинки. Дребнинки, разни семки. Семчици. Но първата семка наистина е много внушителна, защото Елена Йончева роди първото си дете на 51 години. Мисля, че се ограничи с това, просто защото природата. Да, симпатично. Първото си дете, но е хубаво, казва се Теодор. Висок е 50 см, тежи 3 кг. Роден е идеален, бе. Да, бе, просто перфектен малък. Да. Тео, да е жив и здрав, и на архитект Пламен Тодоров също. Щастливия баща. Но въпросът е, че нали имаше страшни слухове как ще ходи да го ражда в странство, защото е критична майка. Тук се роди Елена в майчин дом, където си трябва. Дом, да. Никакви частни нови модерни клиники с свръхскъпи екипи и всякакви глупости. Така, и че... бебенцето е прекрасно, да има живо и здраво. Да има живо и здраво. От този спектър към крайния друг, в момента хит в Инстаграм е кукла Барби с бурка. Видях я. И с
всички така пълен набор мюсюлмански дрехи, абай, хиджаб и така нататък. Някаква нигерийка мюсюлманка непрекъснато поства, тя шие дрехите, обаче се оказа, че има неистово търсене. И искат да си купят кукла Барби, облечена по този начин. Така че нейната идея, тя смята, че по този начин момичетата могат да покажат тяхната принадлежност към религията, защото, примерно, тя казва, моето покривало за глава е моят начин да покажа моя морал, моята религия и така нататък. Тоест, те се купуват главно от мюсюлманската общност? Естествено, няма така, примерно... Разбрах. Да, и аз очудих. Майка юдейка да купи на детето си Барби. Това ще да кажа, че за мен Барби общо взето е игра на американското средно статистическо малко разлобузо русо момиченце. И на което клетото стремежа му е да стане с талия като оса и ужасно клещава. И да гледа точно толкова сладникаво. Да, така целулоидна някаква усмивка да пуска. Сега другата новина пак идва от Америка. Съдят Иванка Тръмп за обувно плагиатство. Ужасница. Ужасно смешно. Кого е украла тази Иванка? Украла е някаква италианска фирма. Иванка пуска своя линия обувки, която се продава онлайн. И е украла ресничките на едни италиански сандалки. Ма ти наши, аз първите обувки, които създадо, бяха с реснички. Еми ето ще и ти си крала. Крала не, си ти. Първо ще съди италианската фирма и след това Иванка. Съди. Значи италианците обаче си продават сандалките за $745. А пък Иванка има социално дело. Тя ги продава 145. Почти същичките. Тя направо ги подарява и това е социален акт. Да може жената, която не може да си позволи италиански обувки с реснички, да си купи американски такива онлайн. Тръмп в президентството. Абе, моля ти се, пълен смех. Пълен. Както се казва. Абе, ти трябва да направиш една неохраняема зона за гафовете и сцепките на Тръмп по време на тази кампания. Да, няма да ми стигне този клет час, който ми тогава даваш. Тогава ще направиш специален филтър с най-бомбастичните му изпълнения. Ще направя, той е абсолютен идиот. Между другото, ние мисля, че тук си говорихме за неговите любовни истории, но ако си забравила, другия път може да разкажем всичките му, за всичките му жени. Аз искам най-вече за идиощините му. Сега по време на тази кампания... Мислиш, че са малко идиощините за жените му. По-актуални ще бъдем. Да. И Памела Андерсън, старост на радост, на 48 пак се пусна по Бански. Така ли? Еми пари трябва да се изкарва за тия дечица клети. Къде? Пусна се по една британска фирма, е решила, че нейният таргет са тези, които са пораснали през 90-те. Тоест, те са пораснали с Спасители на плажа. Да. И нали се с червения и буй. Червения Бански и нейния буй. Да, също така червен. Да. И да, така, че Памела Андерсън пак изкара някой лев, ще може да нахрани децата, защото беше пред фалит. Я да видя по Бански как изглежда. Пусни я в... Добре. Не бе, добре си изглежда, ама нали знаеш, че фотошоп е най-добрият приятел на жената. Абе, тя за ти кажа, си се пази. Пази се ти, ако знаеш, виждала съм едни снимки без фотошоп. Никой не може да вика, пай се, като я си на този свят, никой не може да бъдеш. Ма като я види, красива. Някой рокери вика, пай се. Така изглеждаше клетата жена. И сега може да кажем само, че снощи започна седмицата на модата, която този път, слава богу, ще е седмица, защото миналия път беше 3 дни. И като кажеш седмицата на модата трябва 3 дни, не звучи някакси. Сега е до събота и обещава да се доближава колкото може повече до уния големите, а да видим какво ще направят до събота. Много ми харесат тези дребнинки, всеки път да правиш пълни такива. Семки и бомбонки, да искате и дърдонки. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.